която е за днешния 15-ти или третия ден на боя в градски условия. Това, което... За осигуряване влизането и прочистването на населения пункт унищожават против подходящия противник. Насочете вниманието към север. Тактическо придвижване се изнася към ъгъла на сградата или към нейната мъртва зона, откъдето противникът не може. Използва първо граната и влиза. Свързва се граната. Изключително след овладяването и на третата сграда от